Добър вечер! Следва спорта по РЕН-ТВ с мен Павло Горанов. Пандемията от коронавируса застигна и врачанския Ботев. 7 от състезателите на елитния тим са дали положителни проби за COVID-19 днес. От клуба потвърдиха информацията, а ето какво каза още президентът на Ботев Враца Христо Илиев. Имаме 7 положителни проби с COVID-19 в отбора на Ботев Враца. 6 от които са футболисти, изолирани са футболистите, така че здравите остават да правят тренировки и тренировъчен процес. До този момент контролите остават, но на този етап, ако продължи заразяването и така нататък, може да няма и контроли. Всички здрави момчета тренират и, както казах, пълна изолация на положителните проби.